Здравейте, приятели! Това е последната ни августовска среща. Днес в предаването отново ще има филм, но този път за фолклорна група Маниста, която работи към Народно читалище Зора 1928, село Караманите, което се намира в община Вълчи дол. Ръководител на формацията е госпожа Румяна Лоферова, а повод да направим филма е петия рожден ден на групата. От следващите минути ще разберете повече за фолклора в това село, за самото село. Интересни минути предстоят, така че бъдете с нас, за да видите как пеят в този край на България. Защо решихте да поканите екипа ни тук в Караманите, за да заснемем този музикален филм? Ами, първо, че имаме повод. Това е нашия 5-годишен юбилей. И второ, да представим самата група на по-широка публика. Нека да кажем на зрителите, че заснемането на филма правим точно на рождения ден на състава. Днеска, 28 април 2017 година, 5 годишнина от създаването на фолклорната група. Как започнахте? Как стартирахте? Фолклорната група Маниста при читалище Зора, село Караманите, се образува през 2012 година. Като интересното е, че още с първата ни изява на фолклорния конкурс като жива вода в град Суворов спечелихме призовото първо място. Оттам започна дългогодишната ни работа, вече 5 години. В този си състав имаме спечелени до сега 16 медала. 7 от тях са златни, 5 са сребърни и 4 бронзови. Едновременно с това получихме и много награди и грамоти за участието. Като такива медали и грамоти имаме и за индивидуалните ни изпълнения. Името Маниста, кой го даде? Името Маниста, ми всички давахме предложения и накрая това избрахме нещо по-различно от останалите. Да бъдем като манистата на селото. Ka kvaita slovo so tebe.
В кои фестивали сте участвали? Може би не е необходимо да изброяваме всички, но да кажем тези, в които няколко пъти вече сте участвали или тези, които можете вие да откроите? Започваме с най-близкия тук, като Жива вода в град Суворово. 2 години сме се явявали в град Китен на Международния фолклорен фестивал, в Велико Търново на фестивала, откъдето наистина получихме и първите ни, наистина най-големи награди. На кого разчитате за дейността на читалището, на състава? Най-много на тукашната или местната земеделска кооперация. Те осигуряват транспорта при нашето пътуване и при нашите изяви. И благодарение на тях, ние успяхме да покажем, че едно малко село може да измери силите си на големите фолклорни сцени. Наблягате предимно на песни от вашия район, нали така? Нека да кажем на зрителите какво ще слушат и гледат днес. Наблягането на местните наши песни не е единственото, което включваме в репертуара си. При нас има песни, включени от Добруджа, и от Тракия, и от Сакарската област, но една песен, която никъде няма да чуете, е местната песен Гана Герги Дума. Yeah.
да разкажем маничко и за читалищната дейност, да запознаем зрителите с това, кога е създадено читалището, през кои години, кои са били инициаторите. И видях една стара снимка тук в библиотеката на състав за изворен фолклор. През кои години е съществувал той и наследник ли сте на неговата дейност? Читалището е основано през 1928 година и може би това са първите родители, които са се стремили да запазят българщината. Оттам нататък през годините е имало постоянно фолклорен извор, така да кажа, или фолклорни състави, които са се стремили да запазят това, което майките и бабите са предавали от поколение на поколение. Това се стремим и ние да покажем, да запазим традицията. Наистина през тези години са се сменяли много певци, много певици, били са изпявали са местни песни, пели са и други, други фолклорни области, явявали се на много конкурси и нашата група се явява като наследник на тях и смятаме, че достойно се представяме. Селото се намира в най-северозападната точка на област Варна. Името произлиза според легенди, че тук са пренощували преселници от Мала Азия, Карамани, се казвала държавата, откъдето са преселени тук в цяла Дунавска низина и в Североизточна България. И за да ни създават проблеми на Османска империя, ги принуждават да се заселят в Североизточна България. Те, с които са минавали от тук, са се установили да пренощуват в близка местност. И на сутринта им изчезват животните и когато тръгват да ги търсят, ги намират в дерето, което минава през средата на селото. И понеже тук имаме много голямо изобилие на вода, отколкото, нали, в сравнение с Северна Добруджа. И те им харесва мястото тук и остават тук, нали, с разрешение на съседното село, което се е казвало Дерекеви. И сега от
тогава, може би, нали, карамани през османско владичество, нали, слагат едно ли накрая и става карамали, като сричката ли означава на. Значи село на Карамани. И след това вече през 31-2 година е там някъде, двете села се обединяват. Селото никога не си е сменяло името. От Карамали, Карамани, Карамали и слагат една наставка отзад. Те и става Караманите до ден днешен. Тези места. Според археологически разкопки, които проведахме тук в това с професор Рашо Рашев, лекъм пръс. Тук на юг имаме една местност, която се казва Чешмилика. Там има римско селище. Доста голямо. Според разкопките, които се проведаха тук от професор Рашо Рашев и от група студенти от Украина, под ръководство на Константин Красилников, старши научен сътрудник беше, се открие, нали, една ценна находка, тока на колан. Може да я покажете? Да, ето е. Тока на колан, която няма аналог в България и се доказа, че някъде около 8 век. Според професор Рашев, това е като военен трофей. И след като този, който е притежател на токата, е погребан тук в нашето землище, значи той е жител на селото. И се доказа, че селото е било малко, някак от 10-15 къщички такива, т.е. землянки. И са значи на 150-200 метра на изток се е намирало селото от некропола. Тук откриха много голям некропол, в който има тракийско погребение, раннохристиянско погребение, късно средновековието и до ден днешен си има жители в Караманите. Чето, мама.
момчето малък Иванчо. Той не знае дел, не крив разик, никога света не деля. Вчера е било неделя, пак той го взел за понеделник. Воли, че отиде у города горе, изгарай, браздай повтори, и сана Бога помоли. Щупи ми, Боже, ралото, щупи ми, Боже, ралото, дай і да долу селото. Започнем с това, кога е направена местната църква. Строителството започна 2002-2003 година. Идеята беше от мен, понеже имах един житейски проблем, в който усетих Божията помощ и исках по някакъв начин да му благодаря. Повярваха ми две жени, Величка Гочева и Гинка Атанасова. От кога е нямало храм тук? Може би от 1920 и някоя година не е имало. Преди това е имало храм от пръти. Там са се черкували хората, но от тогава не е имало такъв храм. Носил името на братята, светите братя Кирил и Методи. Затова и този храм се нарича така. Точно така. Затова. И в близост на местото, където е бил стария храм, в двора на училището, го построи. Се построи храмът. Кмета на Вълчедол Василев. Той ни осигури бетона изцяло за градежа на храма. И оттам нататък бяхме написали писма до много известни хора от селото, които да помогнат. Отзова се само един професора Димо Заимов, който е родом от Караманич, но живее в София. И той нашата идея е прегърна от цялото си сърце и през цялото време беше до нас. И тази украса стенописа е на негови колеги. Били са му студенти, сега са му колеги. Владимир Аврамов и Сашо Рангелов. Иконостасът е изработен пак от колеги на професора в училището за дърворезба в Трявна. А го докраси един наш съсед тук от съседните села. Той е самоук, но също много, много добър дърворезбар. Той го дооформи, дооукраси и го постави. Казва се Мирослав Каракашев. Какво си пожелавате за селото? Как да се развива? Ами да пребъде. Да го има. Това си пожелавам. И в края, ако може да кажа, всеки, който слуша и чуе интервюто, нека да сложи в сърцето си, че наистина, когато за добро иска нещо от Бога, няма как Бог да ни помогне. Thank you.
носиите, с които сте облечени в момента, по модел на автентична женска носия от вашето село ли? Доброжанска носия, но повечето са били такива с червени поли, с бели ризи нашити и много пъстри престилки, като всяка се е стремила да бъде все по-пъстра от останалите. Това е автентична престилка ли в момента? Да. И е лека, и престилката са автентични. Откъде ги имате? Ами те се предават от поколение на поколение и така и ние си ги предаваме. Така са дошли при всяка една от нас. Какво си пожелавате за състава, за селото, за читалището? Първо всички да бъдем живи и здрави. Читалището да просъществува още дълги години. А за нас като група в бъдеще да си пожелаем благодарение на всеотдайността на нашите самодейци, да печелим все повече медали и още достойно да се представим на всички фолклорни изяви и конкурси. Така, приятели, до края на предаването остава съвсем малко време. Минути, в които ще си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни «Песен на месец август». Каранишка, динь, динь, девойче.
Вас да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балканфолк. Припомням ви, че кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Бъдете с нас и следващата седмица по същото време. До тогава слънце и много усмивки от целия ни екип.